Госпожо, как се казвате ви? Желязка Чукова се казвам, от Троянса. Преди колко време ви преглеждах? Ноември месец едвахме, чухме за вашето лечение, едвахме, открихте ми болести, които аз не създава. Камъни в черния дроб, в злъчката, в бъбриците. Гушата оперирам преди 30 години, почна да се активира, ама да. Лекуваха за астма. С 4 инфаркта последователни за 3 години. Така. И всичко това очумяме, ми списахте билки, спазвах стрикно, краката много ме боляха, зачервяваха се, отичаха, пищяха от болки. Само за 20 дена, като ги киснах, спряха болките. Нали, очистих с организъма, както вие ми казах там с лимона и зехтина, излязоха камъните и ми улетна. Но преди месец почина мъжа ми от инсулт и аз силно се притесних и изведнъж дигнах висока стойност 36. Какво слах? Захар? Захар, да. И снаха ми вчера, завчера се обади. До тук резултат от лечението има. Има, разбира се, затова идвам втори пак. И, минах на инсулин, но организъм не може да го приеме. Сега ще лекуваме диабет. Да. Добре. И искам, нали, дано може да махне инсулина, да остана сам. Ти го махнем инсулина. Защото добре. Много ме притеснява това. Добре. Добре.